На колко волта са тия... На 220 на колко волта са? А ти си ги направил да го регулираш? Това си от преса, бе, човек, аз съм го направил. Ти си свалил всичко. Вече съм си служил нагревател. На колко градуса го На ласкаш? 200 го предаших, защото че по-им. 83 градуса. В YouTube ще качим овчаров. Как качваш такъв чип? Трудна работа. Това е трудна работа, бе. Аз никога не мога да ги умира едно срещу друго. Винаги едно ще избяга на някъде. Че ги намерим. После ги запоявам едно по едно с един появник на 12 волта. И с това. С появника, после ги минавам. И с микроскопа. Ама не ми е зора да го нагласа. Трудно да го се... Значи като не се лепи отдолу, няма никакъв проблем па с вгасяването. Без никакво значение лепи ли са, ни ли са лепи. Аз само с два края, без да Чакай, се няма да го лепим отдолу, да е по-лесно. Така, няма да го лепиш отдолу. Дие си изкарал калай. Тебе, ето ми дали макаричката отдолу. Ти бе, това не си ли го виждал, ти си идвал тука? Я пък съм идвал тук да не съм правил телевизор. Това е един китаец идва тука, как го гледа. Чакай, сега па съм служил от тази тънката чопка, тя не става за такива работи. Ти ако имаш отдолу... Снимаме гарантион и телевизор, не снимаме етикета отзад. Ти с това снимаш телевизора. Това... Че е минало тука. Това защото ги прави по-малки снимките. Ясно. Ти какво бе, клипли му правиш? Това иска да види как се пое чип. Големия чип ли ще поеш? Да. Ако сте гладни, давай да ходим, че те сега ще играят още. Ще отидем, да. Колкото го запоят този чип. Аз искам да фани 2 крачета. Не искам повече. Искам да видя дали ще ги Аз искам да видя дали ще ги нагласи едно срещу друго. Аз винаги ми бягат половината. Защото викам, той вчера сигурно го е пратил някъде. На галактиката. Вижда се блясък на небето. Сега като грее на слънце, като настане на жега. Те утре го дават да е слънчево. Слънчево да разбира. Трябваше да пусне малко по-рано. Освен ако не се е променило нещо, да. Не, дават си го 28 градуса слънце. Ще гледат цял ден да е слънчево. 0% шанс да върви. Не сторих 50-та баба. Аз ушки много виждам, обаче без лупа това не мога да гласа. Аз не видим момента, ти що мислиш? Затова има микроскоп. Аз имам микроскоп, бе. Даже го изнесах напред да мога фащам големи платки. Направих го от дограма, отрязах едно парче луми и го фанах напред. Гледай как го наместя чипа. Това е на място. Горе-долу. Видиш сега вчера как се изложи. Ма си взел това вече? Това се е подвил един крак тук. Моята мама ми ги мушна вчера. Най-отдесно се е подвил един крак, ама няма да правиме забележка. Няма. Мен не ме интересуват уния крак. Ти отпред на граници не слагаш ли? Не. Абе, това е професионализъм. Нали да го сложим, нали трябва да се подгрее от средата. Накрая как ще подгреем от средата да се разтопи?
Румене. Не дам леко. Ама аз съм ги запоявал много, бе. Обаче дока ги запоя по видата, пътечки ги изпокъсвам. И после пускам жички. Добре, ти нищо не видя, пък сега запояваш ли? Да? Ама ти защото не видиш. И за това си мислиш, че си го направил. Айде бе, стига толкова. Дай искам да видя. Айде, стига. Дай искам да видя какво ще направя. Нема го минавам с появка. Не. Ти искаш така да видиш. Искаме така да видя дали не си ги застъпал едно в друго. Да не се изгориш. Няма бе, аз ще гледам с това. Само той е под вид крак и... Това не ме интересува. Дай тук. Нагласи си лампата как да ти е. Това трябваше да ти дам да го снимаш с моят телефон, да му го пуснеш после на забавен кадър, да се гледа баш точно къде пипа. Що бе? Микроскоп искаш ли бе? Микроскоп искаш ли? С дисплея отгоре, модерен, да гледаш краче по краче. Колко и да го гледаш? Това е нещо, не знам. Дай тук чак. Шо? Какво пиеш бе? Да почерпаш. Дали си донесъл да почерпиш? Ай, стига. Това донесвам. Ай, стига, аз. Я не мога да нагласим. Верно, че го е направил. Чао. Страни позор за фараон. Мале! Аз само от двете страни имах крака и не мога да гласа.